Доброто се посветил нас в 7 сутринта. 121 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 1027 теста през последното денонощие. Това показват данните в един информационен портал. Към полунощ положителни са 10% от направените проби. Починали с COVID-19 са 9 души, оздравели са 180. В болница остават 2874 души, 283 от тях са в интензивни отделения. 24 души са вакцинирани през последния ден, показват още данните. Започва масово тестване на учителите като подготовка за следващия етап от вакцинационния план в страната. Целта е да се установи каква част от тях са преминали COVID-19 преди връщането на част от големите ученици от 5 до 12 клас присъствено в училище. Тестването е доброволно и безплатно. Предстои и масовата имунизация на персонала в училищата. Вече 23% от учителите и 30% от университетските преподаватели искат да се вакцинират. 313 училища в страната ще удължат първия си учебен срок заради невъзможност за ефективно онлайн обучение. В България пристигат още 14400 дози от ваксината срещу COVID-19 на Pfizer-BioNTech. С тези количества се компенсира част от забавянето от предишната доставка на производителите. В началото на месец февруари ще пристигнат още около 35 000 дози от ваксината на Pfizer. Доставката от същия препарат ще има и в средата на месец февруари, когато ще пристигнат и количества, които ще компенсират тези, които не пристигнаха днес, каза Богдан Кирилов от Агенцията по лекарствата. Ваксините ще бъдат приети в логистичния център, откъдето ще бъдат разпределени по РЗИ-тата в страната. Около 8 часа и 30 минути очаквайте повече информация на брифинга, който ще даде държавния здравен инспектор доктор Ангел Кунчев. Израел затваря за пътници летище Бен Гурион, считано от полунощ до неделя. Посолството ни в Тел-Авив информира, че пътуващите ще бъдат възпрепятствани да влизат или напускат страната, освен в случаите одобрени от специална комисия. От Министерството на външните работи апелират гражданите да имат предвид, че консулската служба работи само с предварително записан час и при спазване на изискванията за носене на маска, спазване на дистанция и санитарен контрол. А в Европа поредно затягане на мерките във Франция, Германия и Испания. Франция е на крачка от трето пълно затваряне заради продължаващия ръст на нови случаи на COVID-19. Въпреки вечерния час, който е в сила от 18 вечерта до 6 сутринта, средно на ден се заразяват около 20 000 души. Експерти са посъветвали властите да прибегнат до общо държавна карантина. Очаква се тази мярка да бъде обсъдена в сряда. В Германия влизането в страната е възможно само след представането на отрицателен PCR тест, а в Мадрид от днес до 8 февруари в испанската столица са в сила нови ограничения. За районите с най-много заразени в столицата и околността се въвежда вечерен час от 22 до 6 сутринта. Нарушителите ще се наказват с глоби от 600 до 600 хиляди евро. Над 100 души бяха задържани по време на протести срещу мерките в Нидерландия. Хиляди протестираха в Амстердам и други градове, след като властите въведоха вечерен час за първи път от Втората световна война насам. Напрежението се покачи в нидерландската столица, стигна се и до сблъсъци между демонстрантите и полицията. Протестът, организиран от представителите на ресторантьорския бранш, е под надслов «Спрете затварянето». Хората били призовани да се разотидат, но отказали. Част от тях проявили агресия, а за да ги разпръсне, полицията използва водни уръдия. А в Съединените американски щати Камерата на представителите в Американския конгрес трябва да внесе в Сената документите за импичмента на Доналд Тръмп. Знаете, в последните дни на вече бившия президент, доминираният от демократи конгрес, подкрепени от 10 републиканци, реши да задейства процедурата срещу Доналд Тръмп. Очаква се делото в Сената да започне в началото на месец февруари. Защитата на републиканеца е помолила да и бъде дадено време, за да се подготви. Доналд Тръмп е обвинен в подстрекателство към метеж за щурма на Капитолия. Ако бъде признат за виновен, той може да получи забрана да се кандидатира повторно за президентския пост.
У нас заради силните ветрове има и опасност от лавини. Това предупреждават от Планинската спасителна служба. Вчера 18-годишен младеж национален състезател по фрирайд, каране извън пистите, загина затрупан от лавина в Пирин. Трагедията стана в района местността Бъндерица. С повече информации за случаи и за зачестилите инциденти в планината ще излязат от Планинската спасителна служба днес в 8 часа. Още информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, разбрахме от днес захлаждане, така ли ще бъде до края на седмицата? Отнес силно казано. Днес може би е последния от дните, в което и максималните температури ще останат сравнително високи. Днес ще бъде горе-долу по-топло, въпреки че ще бъде и доста ветровито, особено в близките часове. До 80 км в час ще стига вятъра в отделни райони. Код жълто за цялата страна. Следват подробности.